Здравейте хора, аз съм Дани. В днешното видео ще се опитаме да минем Schoolboy Runaway. Ние сме минавали преди, само че сме я минавали на Normal и на Practice. Един път на Practice, 3 пъти на Normal. За сега рекорда ми е за 3 минути и 44 секунди на Normal, на Easy и 2 минути на Practice. Но за сега не съм минал играта на Normal, така че ще се опитаме да я минем. Нека да започваме. Така. Опа, съжалявам за рекламата. Добре, хайде ще изчакаме, но преди това да кажем, играта целта е да избягаме без родителите ни да разберат. Така, нека да започваме. Така, първо трябва да намерим контакта. Също ще ни трябва... Ето го контакта. И още 2 предмета. Трябва да изперем кърпата и да намерим препарата, с който да избършим. Така. Моля се кърпата да е тук. Не, трябва да намерим ключа, за да вземем кърпата. Не трябва да оставяме улики, но нека първо да видим в кухнята какво има. Ако има хубави неща, ще е най-хубавото, но ако има малко неща, ще е доста лошо. Така. Също трябва да кажа, че не трябва майката да не вижда. Няма нищо. Няма. После ще проверим другата шкафа. Нека да отидем тук. Святкаме и нека да видим. Чук, но той няма да ни трябва за плана, който мислим да направим. Трябва ни ключ. Така, включваме да се зарежи. Паролата е Геннадий, както знаем за сега. Сега ще се върнем, хора, чакайте. Така, върнахме се. Сега ще се опитаме да избягаме от къщата. Нека да започваме. Контрол панела 3, 7, 18. Знаете какво? После ще видим. Нека първо да намерим. Трябва ни препарата. Чувал съм, че препарата най-често е в банята или пък се намира на по-трудни. О, не е в банята. Така че навънка трябва ни маркуча, който е навънка. Чуваме да вземем ключа. Лошото е, че на Normal бащата не проверява. Така. Нека първо да се отворим шкафа. Така. Майничко. Долу да не види. Окей. Бащата. Мисля, че не е наред, но е наред. Майката отива. Така. Видим. Сега ще видим по-така какво има. Ключ. Моля се да намерим ключ. Препарата, хора! Супер! Нека да стопнем пържолата. Препарата! Така, крием се. Майката сега ще провери. Ключ, препарат и месо. Опа. Не сме направили нищо.
Така. Майката ще ме провери. Така, нека да видим. Something's pressing. I will go to the toilet. Are you studying? Бащата не хвана. Сега трябва да се крием. Не! Бащата не хвана, хора. Преди малко, хора, забравих да кажа, че... Забравих да кажа, че преди малко спряхме записа, тъй като трябваше да отидем на едно място, така че за малко го спряхме. Нека да продължаваме. Сега сме наказани и трябва да го направим. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Не става така бързо, трябва да сме бавни. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Watch yourself. Behave well from now on. Пак реклама. Сега ще се видим, хора. Върнахме се сега. Що препарата и кърпичката? Трябва да измием първо кърпата. Така. Слага тук. Тук. Само с добро време. Тук е лампата. От всяка време, който сме сбили светнали лампата. Какво е така. Ключове за колата. Крием се. Добре, надявам се да не види. Добре, нищо не сме направили. Мисля, че ще дойде. Така сега чистим и не трябва кода.